И сега ще ви покажа един пеликан. Палмички. Ето го, това е пеликаня, бе. Това е пеликаня. Това е телефон. Голяма забележителност тук. И тя, къде ловят риба? Тя рибата тук. Ба, тя направо му цуната и горе. Там центъра на Кавал. Дървен изгаря по-бързо. На дървен кораб. Лот. Ето го нашия човек. Йорго. Йорго се казва. Да, знам, че. Най-добре, вземем.
Йорго, здрасте.